Добър вечер! Утре облачността ще бъде разкъсана през деня над много райони, намаляваща и до слънчево време. Минималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса. Преди обяд, главно в северо-западна България, ще се образуват мъгли. Ще бъде почти тихо в източните райони със слаб вятър от юг-юго-запад. Дневните температури слабо ще се повишат и ще бъдат между 8 и 13 градуса. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за месеца. Над планините ще е предимно слънчево с доумерен вятър от запад-северо-запад. Максималната температура на 2000 метра ще е около 2 градуса. Над по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево. По-значителна ще е облачността над северо-западните райони, но валежи са малко вероятни. На Балканския полуостров ще настъпи затопляне. По-студено от обичайното ще е над източна Европа. С преноса на студен въздух температурите и на британските острови ще се понижат. Циклон с център над север от Великобритания определя облачното време над северо-западната част от континента, където на много места ще има валежи от дъжд, на Скандинавския полуостров и в Европейска Русия от сняг. Дъждовно ще е и над Централна Европа. Над Пиренейския полуостров и в южните райони на Франция денят ще бъде слънчев. У нас в петък ще бъде предимно слънчево и малко по-топло с температури между 10 и 15 градуса. В събота облачността ще се увеличи. В неделя над северна и източна България ще бъде облачно, но вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!